Днес сме на Нешко връх над Димитровград, границата на Сърбия. Тук е започнала преди 130 години сръбско-българската война или известна като войната на капитаните. Тук една млада държава е принудена да защити своето право да бъде едина в целостта си. Тук всяко камъче е история. История, която трябва да се помни и от нас, и от сърбите, защото заради надменността на един крал и интригите на една от великите сили в кървавия хаос на войната се хвърлят два братски народа. Тук, като че ли още в авиатъра се долавя мирисът на барут. На това място своите кости са оставили и българи, и сърби, които като стихотворение на Вазов ще спят във вечен мир. Решихме да излезем от студиото и да ви покажем чрез окото на камерата това, което тези войни са видели в последния миг преди да навеки да заспят. По техните стъпки ще минем с доцент доктор Станчо Станчев и полковник доцент Анатолий Прокопиев. Тук, точно от тази братска могила, ще тръгнем от начало. Доцент Станчев, какви са причините за тази война? Наистина, вие направихте правилен анонс. Тук започва войната, но за нашите зрители ще бъде интересно да знаят, че на този връх, на Нешко връх, два пъти се водят военни действия. Един път на 2 ноември, когато започва войната, и после на 12 ноември, тогава, когато вече сме пред извоюването на победата. А защо започва тази война? Тази война започва заради безумието на крал Милан. След като извършваме съединението и увеличаваме територията на България, той смята, че чрез една война ще може да потърси някакви компенсации за увеличаване територията на сръбската държава. Тази война се подготвя в продължение на няколко месеца и грешка на нашето военно ръководство, на липсата на разузнавателни сили в българската войска, които да разгадаят замислите на сръбското командване, което подготвя тази война. И това ни дава грешната насока да се съсредоточим сред съединението нашите войски на българо-турската граница, основната част от нашите войски, а тук на българо-сръбската граница да оставим съвсем минимално количество войски. В онова време, преди 130 години, тук наистина отрядите, които са разположени на старата българо-сръбска граница, понасят първите удари, жестоките удари на тази война, и за чест и слава на тези наши храбреци, те се умяват да изпълнят поставената им задача и да спрат и да забавят максимално настъплението на сръбските войски, за да се даде възможност на всички от тези сили, които са разположени на българо-турската граница, да се изнесат и да вземат сливничката позиция. Интересно е да се отбележи, това е известен факт, че ние започваме тази война без да имаме предварително разработен план за воденето на войната. Той се оформя и се избистря вече в хода на военните действия. След като срещу 2 ноември крал Милан обявява тази война и тръгва сръбските войски през българо-сръбската граница, тогава започва и българското военно ръководство да избистря начините на действие и се оформя следният замисъл за воденето на сръбско-българската война. Най-напред с предните отряди, които се намират в състава на западния корпус, доколкото е възможно да се спре настъплението на сръбските войски, да се забавят техните настъпателни действия, да се даде възможност през това време да се оборудва за една силна отбрана, естествено силния рубеж на сливничката позиция, където да могат с един усилен марш войските от южната ни граница да се изнесат и да заемат за отбрана сливничката позиция, там да се даде решителното сражение на сръбската армия, след което с засилването на българските войски чрез дислоцирането на южния корпус, да се създадат условия за преминаване в контрнастъпление. Господин полковник, как са били разположени нашите позиции и къде са били рубежите, къде са се водили бойните действия? Бихте ли ни показали? Южно от нас настъпва Шумадийската дивизия срещу силите на Долно-Невилянския прикриващ отряд. Той също изпълнява своята задача и успява да спре нейното настъпление. Още по-на юг от нас настъпва Моравската дивизия. Тя е спряна с силите само на 70 души ополченци и 34 доброволци.
По този начин прикриващите отряди изпълняват своята задача и задържат с един ден настъплението на противника. Или още първия ден е сринат замисъла за настъпление на сръбската армия. Бихте ли показали точно къде се състояли тези боеве? Тези боеве се състояли непосредствено преди нас е минавала позицията около Нешовръх. Продължава в южна посока, в окраините на Цареброд и в южно направление. А тук на този връх водили ли са се бойни действия или тук е само Косницата в момента? Тук са се водили бойни действия още на 2 ноември, когато изпълнява, както казах, задачата си прикриващи отряд. А следващите боеве са на 11 и най-тежките на 12 ноември, когато тук са ставали страшни кръвопролитни боеве. А този връх е известен най-вече с щиковия си бой. Българските войски настъпват в това направление, където се отбраняват сръбските войски. Тук се отбранява 12-ти сръбски полк. Къде е минавала през 1885 година българската граница? По силата на Берлинския договор, който разпокъсва България, Цареброд остава в територията на България тогава. Границата е минавала южно от този хребет, пресичала е пътя точно при село Желюша. Сега даже все още съществува една постройка, която наподобава граничен пост от това време. Интересното за този връх е, че на това знаково място два пъти се водят боевете и от тук, когато започва настъплението, българското настъпление, същия онзи крал Милан, който имаше голямото желание да си пие кафето в някои от софийските кафенета, се наложи съвсем бързо и неорганизирано да напусне град Пирот, където беше разположена неговата главна квартира, и да бяга към Ниш, за да може да спаси себе си и всички онези, които бяха от неговата свита по това време. Защото наистина българското настъпление след извоюваната победа при Сливница беше много вихрено, много бързо и голяма част от сръбските войски неорганизирано бягаха и наистина ако не беше на места на Австро-Унгария и на техния дипломатически представител граф Кевен Хюлер Меч, който заяви в прав текст на нашето държавно и военно ръководство, че ако се премине Пирот и продължим настъплението си към Ниш, най-голяма е вероятността да бъдат срещнати българските войски, да бъдат посрещнати от австро-унгарски войски. Същите онези австро-унгарци, които потикнаха Милан да започне тази безумна война, както вече споделих, застанаха зад него и наистина извадиха Сърбия в онен тежък за нея момент от нейното пълно поражение. Аз бих припомнил как са се развили събития на този ден. Този връх, Нешков връх, се е отбранявал от 12-та шумадийски сръбски полк. Настъплението на 7 български дружини от Търновския, Племенския и Приморския полк настъпват в това направление от източна посока. Първа настъпва с щитков удар 13-та рота от 6-ти Търновски полк, водена от поручик Георгиев, която повежда останалите войски в удар на щик. На самия връх се развива силна щикова и кръвопролитна атака. Голямо значение е било да се завладее сръбското знаме. И наистина на няколко пъти знамето проминава и в български, и в сръбски ръце. Накрая сърбите успяват да го хвърлят назад и да го спасят знамето. Тук, в тези боеве, загиват около 100 сръбски войници. На другия ден тук пристигат двама кореспонденти от германски кореспонденти, които заварват непогребани още 83 сръбски трупове на сръбски войници и 13 на български войници. Сцената, и когато са почнали да оглеждат телата, са установили, че повечето са убити от щикове. Този връх е също важен с нещо друго. Тук, на тази пирамида, в тази гробница, са събрани костите както на българските, така и на сръбските войници, загинали в боевете през ноември 1885 година. И това символично доказва, че наистина тази безумна война се е водила между два братски народа. Същото подобно нещо го има в гробницата, която беше разкрита
преди 5 години до Сливница, така нареченото новото гробище към Сливница, където също са погребани на едно и също място, почиват костите на българските и на сръбските войници. Господин полковник, как тук в тази местност се очертава нападението на Нишавската армия? Да, ние се намираме точно на главното направление на Нишавската армия, а именно Ниш, Пирот, Цариброд, София. Тук на това място настъпват три дивизии – Шумадинската, Дунавската и Дринската дивизии. И продължават в източно направление. Знаем, че много бързо се е наложило българската войска да се предислоцира от южната граница на западната. Нещо повече за този героизъм, който са проявили българските войници, за този опит, който всъщност не са имали капитаните, не са успели въпреки всичко да постигнат победа. Въпросът е бил на живот и смърт. Трябвало е колкото се може по-бързо, използвайки всички възможни превозни средства, включително и с пеши маршове, да се предислоцират на Сливничката позиция, за да може там да се даде решителното сражение. Трябва да отбележа за вашите зрители, че тези маршове, които са извършени през 1885 година, дълго време след това се изучават в западните военни академии, като пример на преминаване на маршове от 50, 60, 70 км на денонощие при пълно бойно снаряжение, включително недохранени, недобре снабдени с необходимите материални средства, но войските са имали мисията, те са имали идеята, че трябва да защитят родината си. Тоест, и са го направили. Тоест и самата предислокация още е била една победа в самото начало. Да. Чрез нея е извоювана и изкована победата. Вече сме в България. Къде точно се намираме, господин Станчев? Намираме се на мемориала, наречен новото гробище на Сливница. Той е направен преди 5 години във връзка с 125 годишнината от сръбско-българската война. И интересното е да се отбележи, че тук специално е бил левия фланг на сливничката позиция. И когато на 5 ноември, преди 130 години, ние даваме наистина един сериозен решителен отпор на сръбските войски и не ги допускаме да пробият отбраната на сливничката позиция. Тук на това место се разиграва една много така поучителна и сериозна история, свързана с малодушието на определени военни държавници и с твърдата воля и непоколебимост на българското командване на действащата армия по това време. За какво става въпрос? След като завършват боевете от първия ден на отбраната на Сливничката позиция, Анастас Бендерев, събирайки се в главното командване, то се е помещавало в една кръчма на центъра на Сливница, съвсем неуютна, малка, в която едната стая била заседателна, в другата стая била спалнята на княза. Се поставя въпроса много ребром, че на десния участък положението е много критично. Войската се е разпиляла, той трудно може да организира някаква военна маса, която да даде решителен отпор на сърбите и предвещава, че видите ли, на следващия ден отбраната ще бъде пробита и столицата ще бъде застрашена. И затова той предлага нашите войски да се оттеглят от Сливничката позиция и да заемат ехтиманските възвешения. Това се приема от някой от офицерите. Княза е доста колеблив. Младият наш княз, за съжаление, е бил доста податлив на чужди мнения. И първоначално отказва. Първоначално казва, че тук трябва наистина да продължи отбраната. Но въпреки всичко, изпраща под давление на майор Гуджев, командира на корпуса, на западния корпус, изпраща една телеграма до министър-председателя тогава и му казва: идеята е да се напусне Сливничката позиция. Министър-председателят Каравелов веднага свиква Министерския съвет, започват да разсъждават и да умуват какво да се прави в присъствието на началника на щаба на армията Рачо Петров. И Рачо Петров съвсем точно и ясно поставя въпроса
че по никакъв начин сливничката позиция не трябва да се напуска. Това ще бъде в ущърб на военното дело, това ще бъде в ущърб на военното изкуство. И това е последва, разбира се, една историческа, бих казал, телеграма от Министерски съвет до княза, в която се казва твърдо, че решението на Министерския съвет е по никакъв повод да не се напуска сливничката позиция. Събитията, които се развиват в последствие, потвърждават правилното решение, което е взето от главното командване за удържане на сливничката позиция. Защото, когато се затягат бойните действия на десния и на централния участък, тук Моравската дивизия се опитва да направи обход на сливничката позиция в най-критичния ден на 7 ноември, точно през на мястото, където се намираме около Горголят. И тогава се изпраща от сливничката позиция отряда на капитан Христо Попов, който се опълчва срещу цялата Моравска дивизия. И наистина неговите предни части влизат в взаимодействие огнево с Моравската дивизия, развръщат се, очакват помощи от сливничката позиция и се получават тогава съобщения от главното командване, че трябва на всяка цена да не допуснат проникването на тая дивизия в направление на София. Започват кръвопролитни боеве в този регион. Постепенно прииждат и допълнителни части да подкрепят неговия отряд. И той е решил, което е за отбранителната тактика е малко особено, решава да спре настъплението с настъпление. И тогава подава командата напред, в атака напред и всички негови бойци, тези, които са дошли, те са направо дошли от Южния фронт и преминават в настъпление срещу настъпващата сръбска дивизия и обръщат в бяг. И това е също с едно от най-решителните победи в сливнешкото сражение, които решават и изхода на този, както го казват, слънчев ден на 7 ноември 1885 година. Както и сега. А какво се случва всъщност на Северния фронт, така наречен се Северен фронт, Бдинския фронт? Динския фронт също, даже подобно е на този случай, който го разказах преди малко, се развива събитията. Когато започва настъплението на сръбската армия на Софийското направление, Тимошката дивизия, която се намира на направлението на Видин, също на втори и на трети бездейства. Използвайки това бездействие, капитан Атанас Озунов, който командва Виденския гарнизон, решава да започне настъпление срещу Сърбия. И наистина още на 4 ноември той започва настъпление срещу Сърбия и преминават река Тимок с бреговнишкия отряд и започват да водят активни настъпателни действия. Но понеже са срещнати от силни неприятелски части, са спрени, са били принудени отново да се върнат в Брегово. На Виденската крепост се създават условия да се подготви за добра отбрана на цялата крепост. Всички провизии, муниции са пренесени с помощта на Дунавския флот в самата крепост. Срещу слабия Видински гарнизон настъпва цяла все пак противникова дивизия с много по-многочислен състав. И тъй като вижда, че при Виден се развиват недобре нещата и не може да се овладее крепостта, тогава започват настъпление с десния си фланг на дивизията към Белоградчик. Там в Белоградчик най-героични спомени остават ученическите доброволчески чети, които са създадени, които се опитват да отбраняват града. След идване на допълнителни резерви от сръбската армия, Виденската крепост е могла да бъде обкръжена от всички страни, но героичната
съпротива на защитниците на Виденската крепост осветяват тези техни опити. Най-големите сражения са се водили в периода от 11 до 15 ноември, в които всички опити да бъде преодолена Виденската крепост са били блокирани от защитниците на крепостта. И боевете продължават до последния момент, когато вече тук завършват събитията около Пирот, вече се сключва примирие, но на 16 ноември отново се опитват за последен път да пробият Виденската крепост, но опитите за последен път се оказват безрезултатни. И така завършва войната и за България и без да бъде отблокирана Виденската крепост. Господа офицери, защо казваме, че тази победа, сръбско-българската война, българската победа е Пирова победа? Ами, тя е Пирова победа, защото ако съдим по резултатите от тази война, тя завършва с един договор за мир, който има само една единствена точка, в която се казва, че се запазва положението от преди започването на военните действия. И това именно като че ли обезсмисля смъртта на 17 офицери и над 700 подофицери и войници от страна на българската армия и още толкова от страна на сръбската армия. Но в същото време, като резултат от тази война, ние можем да посочим съвсем основателно това, че защитихме съединението от една страна, и от друга страна накарахме Европа да говори с уважение за България и за нейната армия. Единствено за тази победа казваме, че е Пирова, за победата, която извива българската армия, защото не последва нищо от това. Ние не разширяваме своята територия, ние не се дава възможност да получим някакви компенсации заради това, че сме водили тази война. На нас не се възмездява нашето участие в тази война. Не се отчита факта, че ние сме нападнатата страна, че агресора е Сърбия в онова буреносно време преди 130 години. Това никой не го отчита. Напротив, великите сили решават да има някакъв сериозен баланс тук на Балканите и възстановяват положението от преди войната. А зад кулисната роля на Австро-Унгария? Австро-Унгария не само тогава, тя и по-късно играе доста така сериозна роля в взаимоотношенията между младите балкански държави. Самия факт, че в основата на започването на тази война стоят преди всичко австро-унгарските намерения да се разпали това огнище и безумието, разбира се, на крал Фердинанд, показва, че с тези си намерения Австро-Унгария преди всичко, разбира се, преследва своите лични цели и амбиции, колкото се може повече да диктува положението на Балканите. Тя да бъде водещата сила, която да движи и ръководи през следващите десетилетия събитията, които ще се случат тук на Балканите, измествайки в значителна степен ролята и значението на Русия в онзи момент, този исторически период. Вие изпълнихте един вид обред днес, чрез носенето на тази книга по тези места. Да, изпълних, да може да и тя да посети и да види местата, където са описани събитията. Тя е написана в 1943 година и е кратка история на сръбско-българската война, издадена от Министерството на войната, и е написана точно по повод на сръбско-българската война. И в нея са, кратко са написани всички събития, всички боеве, които са водени, придружени са с схеми. Да. И тя е в военно-историческата библиотека и сега за пръв път се изнася на светло. Да посети местата, където са ставали точно тези събития, които са описани тук.
Днес денят е много ветровит, но е много слънчев. Какво е било преди 130 години по тези места? Ами поне по документи е описано, че преди 130 години времето е било много мъгливо. Тук по принцип вятъра винаги съществува в този район. Времето е било много мъгливо, много неприятно, както и самата война, разбира се, защото в крайна сметка сега си в мир, а тогава се водили военни действия, тогава са загивали хора. Най-вероятно и природата е била съпричастна към цялата тази ситуация. Каква е според вас символиката на това място? Веднага ще го свържа с началото на нашето пътуване днес. На първо място, отивайки горе на Нешков гроб, там отбелязахме, че в тази костница са събрани костите както на българските, така и на сръбските войни на едно и също място. Тук, на новото гробище на Сливница, също са събрани костите на български и на сръбски войни. Това идва да ни покаже, че двата братски народа, освен че са воювали, освен че са се били, освен че са живяли заедно, са и погребвани заедно. Те заедно почиват в недрата на тази наша земя. И основният извод, който трябва да се направи е, че от тук насетне, от война ние трябва да вървим към мир. От вражда ние трябва да вървим към приятелство. Това, което се е случило преди 130 години, по никакъв начин не трябва да се повтаря.